Здравейте и добре дошли да правим палачинки с Нели. Защо ли правим палачинки с Нели? Защото синът ми яде само палачинки за закуска всяка сутрин. Сега ще ви покажа какво ни трябва. Сол. Аз ползвам хималайска сол, но не е задължително. Може да ползвате всякаква сол. Мляко, едно яйце и брашно. Да, само това ви трябва. Хайде да започваме. Първо ще разделим жълтък от бълтък. Така палачинките стават по-пухкави. Колко време правя тази рецепта? 5 години. Всяка сутрин. По някой път го правя с банан, с овесени ядки. Да разнообразиме. След като сме ги разделили, където е жълтъка, ще прибавим сол по вкус. Няма да слагаме захар, защото ползваме пенкейк сироп. Това беше на български. Забравила съм. Но го потърсете. Трябва да го има във всички магазини. Първо винаги си прибавям брашното, защото аз правя малки порции. Не искам да хвърлям постоянно палачинки и съвсем малко. Това е... пише 100 мл пък. На око. Знаете, българите готвим на око, така че на кого му пука? Нали така? Само да взема вилица. Тук съм. След което прибавя мляко, но не много. Съвсем леко, малко, за да се получи една хомогенна смес. Леко по-гъсто, понеже като прибавиме белтъка, то ще се разреди съвсем леко. Съжалявам за звука на заден план. Мъжът ми се приготвя за работа. Синът ми защо правя палачинки всяка сутрин? Това му е любимото. Това яде. По някой път му правя бъркани яйца, по някой път му правя пържени филики. Но най-вече той харесва да яде палачинки. Сега ще разбиеме белтъците. Забравих да ви кажа, че тук, ако искате в белтъците преди да ги разбиете, може да сложите малко захар. По-бързо става. Но ето така трябва да бъде сместа. И след това я прибавяме. Сместа на жълтъка е така. Значи не много водно и не много гъсто. Сега като прибавиме белтъка, когато прибавиме белтъка, просто трябва да се смесе съвсем деликатно. Аз по принцип ми трябва 10 минути. Даже по-малко 10 минути да направя палачинките. И просто и така. Питайте въпроси, ако имате след това. Ще очаквам коментари, да ми кажете дали сте ги пробвали и как ви харесва. И точно ето за това ви казвах, защото хомогенната смес ще се промени. Значи на нас ни трябва точно и такава.
Знаете, готовите пакети, които продават за палачинки, тези американските палачинки са пълни с въглехидрати и най-различни глупости. Аз предпочитам да си го правя вкъщи. Бързо, лесно, вкусно. Най-важното, сина му харесва. Приготвила съм си, включвам сега газовия котлон. Само секунда. Включвам го на напълно. Това в България май е на 3. Докато се загрее тигана много добре. След това намалявам огъня след първата палачинка. Първата палачинка по някой път става, по някой път не става, но с този процес в повечето случаи става. Аз винаги си приготвям маслото, маргарин, масло, каквото имате под ръка и панкейк сироп. Което забравих как се казва на български, но вие ще го намерите. Миналия път, като бях в България, когато им казах панкейк сироп, те се смяха. Ами, живеем в 21 век. Какво да ви кажа? Приготвила съм си 2 чининки. В едната е това, което той ще яде, а в другата, ако нещо стане. Аз обичам да си приготвям всичко предварително. И ползваме и това като черпак. Вместо голям черпак, аз използвам тези measuring cups, така се казва на английски. Както ви режите. Пластмасов нож ми е най-добре, за да не... Когато му режа палачинките, да не ми драска чиниите. Защото след това, като се яде нещо друго, става зле. Боядисва се, събира микроби. Аз не съм много по тези неща. Ще очаквам в коментарите ви да ми кажете, ако искате да ви покажа как правя банановите палачинки. С банани, с овесени ядки. Имам даже, съм си смесила овесени ядки с бадеми, с фъстъци и с шамфъстък, пистачио. Ако искате да ви покажа и тази рецепта, напишете ми в коментарите. Сега ще преминем към правенето на палачинки. Само секунда. Деливери. Сега ще ви обърна, само и тук ще ви подпра, за да ви покажа на котлона. Ще извинявате, малко е разхвърлено. Значи сега е на силен огън, само леко ще намаля огъня, за да не ми изгорят и да не останат сурови. И какво правя аз? Просто ей така и оформям. Ако искате да е по-интересно на децата, може да си вземете най-различни форми, като звездички, лунички, мечета, най-различни от този сорт. И става много интересно за децата. Сина ми не е по тези неща. Ако му го направя в различни форми, не му харесва. Така че аз предпочитам класиката. И сега чакаме. Изчакваме докато не видиме балончетата да се покажат отгоре. Значи и тук са започнали и по принцип какво правя? И леко е от тази страна. Проверявам цвета и обръщам. Погледнете. Страхотно. Получи се страхотно. Погледнете само. И панкейк номер 1, палачинка номер 1 е готова. Перфектно долу, перфектно отгоре. Виждате, шпатулата ми е много използвана. И сега тук. Елате при мен. Ще сложа и другата да се сготви, докато мажа тази с масло. И това ми е техниката всеки божи ден, постоянно. Предпочитам да правя точно смес за 2 палачинки. Сина ми не яде повече от 2. Ако яде само една сутринта, другата му слагам в ланчбокс, в кутията за ядене за училище. И така. Опитваме се да не хвърляме храна. Опитваме се.
Значи слагам добро количество масло или